аз съм господин Лиско и днеска ще играем с Сиса. Са на Брокхевън. Така. Имам чувство, че той ще е много забавно. О, мога да стана полицай. Както се говори, вече съм полиция. Време да арестуваме някои хора. Извинявай! Ти отиваш ли на спид лимита? The guy in the police bike, baby. Както се говори, време е да арестуваме някои хора. Чакайте. Извинявайте, сър, чувал съм, че вие робнахте банката преди 1.5 минути. Добре. Ти си арестувана за робване на банката. Идвай. Ходи в затвора. Не в този, отиди в първия затвор. Колко сте стои там? Не се бой, ще стоиш тук само за 1 минута, аре. По-добре 1 година. Не 1 минута, става ли? О, виждам разговор. Чакай. Хело, мото. I am police. Не избягате. Чакай. Де си са, бе? Време е да грабнем едно такси и да я намерим. Качиха се на таксито. Здравейте, сър. Къде искате да отидете? Към къщата на Сиса. Чакай, объркан съм. I am joining FBI. Аз съм FBI. Добре, знам какво ще трябва да направя. Значи... Сиса, мисля, че преобърнах таксито на 300 градуса. Търсене на Сиса. Само ако тази класа разбира, ще ваят много. Тон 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 тон. О, това беше много яко. Искам да направя този добър тон. Тон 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 тон. Госпожо Сиса, вие сте свободни. Чакай. Аз търсех Сиса през цялото... Вау, той видео беше много смешно и яко. Защо не натиснете тези видеа отдясно и отляво, за да видите още по-яки от това. Все пак това ни е първото видео. И не забравяйте да натиснете бутона, абонирайте се и звънчето. Довиждане, хора!